Тази насочваме вниманието си към Южна Америка. С нови АТВ-та, изцяло подготвени в България, ще участват състезателите ни на предстоящото през януари Рали Дакар. Петър Ценков, който стана първият българин, завършил Рали Дакар в предишното издание на най-тежкото офроуд състезание, и дебютантът Младен Вачков ще разчитат на много по-добри машини в предстоящата надпревара. Взели сме предвид всичките проблеми, които миналата година се случиха, за да не се повтарят и да бъдат избегнати. Мисля, че машините станаха доста по-добре. Използвали сме за базов модел най-обикновения, най-евтиният от марката Can-Am Renegade. Но сме му вложили необходимите части и тунинг, така че да бъде, може би, най-добрата машина. АТВ-тата тръгнаха днес за френското пристанище Хавър, откъдето ще бъдат извозени с кораб до Аржентина. Самите състезатели заминават на 27 декември.